Абе, ей, какво правите? Гледате, да. Извинявайте, наистина прекалявате. Тук съм си седнала и не седнете където искате. Ама дайте ми, аз съм пенсионер човек. Обай точно време, дайте ли каква конфузия имате? Няма място, не виждаш. О, елате, седнете тук. Ама то не може такава да е днешната младеж. Ти на какво се прави? Тук не мислите. Ама моля ви се. Ти знаеш кой е баща ми, А знаеш ли кой е бай точно? Матера! А това е точно време. Каква побудина. Чичо, айде млъкни вече, седни, дадох ти място. Ама то детето седна сега. Какво да направя сега? Айде мълчи, не съм мъжа, не слушам тук. Да, работа съм била, 6 деца отглеждам. Шекрите на Аз имам 6 внука. трябваше да я съм мъжа. Моля ви се. Не те слушам! Не те слушам, Ама Чичо! аз едно време заплата, нали? За 3 деца изкарвах жена, любовница да имам. Вие какво ще видите тук са по тиндрошата? Я кажеш Анджей, първо. какъв ти е проблема, бе? Какво е тук? Черно! Гледай, това си мръсна и ме пипаш на Ама моля ви се. Човек се качи, иска да седне, вие тук да си седне. Майко тук. иска да се... Бъде и да не може така да ме буташ ти, бе! Момиче, я виж каква си хубава. Вижте каква си хубава. Виждате колко Браво! Разбирате, тук